Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители! Днес ще ви покажа как да победите следващия босс в Darksiders 3. Мисля, че трети се пада. Той се намира тук в катакомбите, уважаеми зрители. Бих казал, че малко като че ли е по-труден от предишните два боса. Но сега ще ви покажа как става побеждаването. Ето го. Боса Flame Warden прави доста бързи атаки, силни атаки, уважаеми зрители. Затова и казвам, че малко като че ли по-труден от останалите. До момента, босове. Общо взето в тая игра, както споменах и предишния път, босовете не са кой знае колко трудни в сравнение с стелс игрите. И най-лесният начин, по който да ги победим, е ако използваме супер атаките, които имаме. Тая супер атака в момента. И имаме още една силова атака. С двете силови атаки вземаме доста демидж на бос. И правилото е такова, че трябва да научиме максимално добре атаките на босовете, съответно да доджваме. Играта позволява много различни движения за доджване на босовете, париране на техните атаки. И да, босото ще е вип, просто му пада доста бързо, като го хванеме в една серия. И да, още един-два удара, уважаеми зрители, боса е готов. И да, няма какво да стане. Това е всичко с боса, уважаеми зрители. Ако клипчето ви е харесало, цъкнете лайк. Това беше всичко от мен. Чао-чао!